И Дилан Абепа ще влезе на място на Стефан Митев. Докато е време за поредното шоу на стадиона Локомотива в Горна Оряховица. И след това, което направи Георги Колев като изо на този голям сблъсък, радостта от попадението, разочарованието от допуснатия битки и Живко Желев, за да предаде хладнокръвието, спокойствието си и на младите футболисти. Именно един млад играч, сега Петър Иванов, е пресиран от Дилан Абе. Сцената на нарушение обаче. Френският футболист успява да отнеме топката. Петър Иванов, атакуван от Абе. На фона и на спиранията на играта заради пироефектите на двете публики, на фона и на извършените смени. Със сигурност предостатъчно време ще има пред да има и отвъд 90-те минути. Дилан Абе търси удар. Дилан Абе насочи опита си към далечния ъгъл на вратата на Ангел Мартинов. Недостатъчно точност и прецизност в неговото изпълнение. Много топка за Бадара. Отклони той за Галин Ташев. Дилан Абе. Страхотен рейд на Дилан Абе. Удар от много малък ъгъл. Позиция просто не успя чисто технически да го стори. Дилан Абе пресече топката. Сам Бадара играе с пресечено от футболиста Локомотив. Сам Бадара. Колев праща топката напред. Тя е достигната от Георги Колев. Голмайстора може да търси Дилан Абе. Възможност за Локомотив. Горна Оряховица. Спасяване. Ето как Локомотив Горна Оряховица можеше да сложи точка на спора. Но Ангел Мартинов остана стабилен на своята позиция, за да лиши Дилан Абе от дебютно попадение в черно-белия екип.